Здравейте! Благодаря за интереса към курса Spring Advanced. Името ми е Лъчезар Балев и с нетърпение очаквам да бъда лектор на този курс. Работя в IT сферата в последните 20 години и през това време съм участвал в изграждането на различни приложения. Също така съм използвал различни платформи за разработка на софтуер, една от които е Spring. По време на курса ще се запознаем и ще използваме контролери и REST контролери. Ще се научим как да създаваме REST API за нашите сервиси. Разбира се, ще добавим Security, аутентикация и авторизация. За целта ще използваме Spring Security. Ще се запознаем с протокола OAuth2 и ще разберем как да го използваме, за да интегрираме нашите Spring сервиси с платформи като Facebook, като Google, защо не и като GitHub. Ще обсъждаме разнообразни теми. Някои от тях са Error Handling и валидация, тестване в изолация, интеграционни тестове. Разбира се, ще говорим и за реактивно програмиране и платформата WebFlux. В серия от практически занятия ще изградим от нулата ново приложение, което е напълно функционално. То ще може да създава обявления и събития с различна повторяемост. Ще имаме юзери, бази данни, различни нива на достъп до нашата система, интеграция с Facebook. Курсът е особено подходящ за тези от вас, които имат познания в програмния език Java, но също така са необходими, макар и минимални познания в Spring платформата, най-вече Spring Data. Естествено, желания за работа и добро настроение са абсолютно задължителни. Ако всичко това ви се струва интересно, ще се радвам да се видим.